Здравейте, това е втората част на оцеляване с... Това зомби там. Човек, пак ти забравих името. Това е оцеляване, втората част с Еви. Между другото, ние сме да Enjoy, да кажа. За тези, които не са. Много ти... балнах на пещера. Къде е? Това е моята пещера. Стой малко тука и... Стой малко тука, виж как се телепортира. Да, пишеш тъпа по-наги кентагин. Моето име е моето. Що за телепортира? Що ме телепортира? Ей, прасе! Ей! Мърдава, прасе. Мърдава, ще трека. Твърде ти каза, бе. Я виж каква пътечка ни направи хубавото. Пусти майча. Когато ти свърши кирката, човек. Аз копая не седи на едно място с нея. Да, още една пръчка, че няма. Чакай. Ти имаш ли? Имам 8. Да, на пръчка. Кирка ли ще си правиш? Кирка ли ще си правиш? Да. Що ми даде кирка? Кирки ти дал, две ти дал. Че да остана... Аз ще го правя надолу. Ти няма ли да правиш под нас? Чакай, къде ми е мината, бе? Все я губя, трябва да си такова на минимапа. Ей, там има някой двойна дупка. Ето я, тук. Ето от крипър тука! What the fuck? Кой иде този скрипър, бе? Бъди спокоен, бе. Не е гръмнал нищо важно. Добре. Чакай малко. Чая да ти намеря мината. Ти де си направя тази слюня? Тама тук е една много голяма. Къде си, бе? Шума. Чакай, аз... Ето с пешкара. Човек, то сега... да е. Да си пуснали ту ме... кой ме би? Аз нямам храна. Тост пък от джета ударила, аз паднах върху тебе. Чакай само да си направя... да си отбележа минута. Ча да направя факли, отивам да направя факли. Чай, че забравих къде е кръщата. Една там е. Ти обърка страната. Една там е. Една там е. Аз съм си отбележил. Така. Ча да осветя малко къщицата. То да не се е разтопила. Кое? А ти изчезна. Кое, бе? То моли да са... What the fuck, аз намерих мина. Защото сложих факт. Човек, аз намерих мина. Ча да подредим малко. Скелет! Сложи го на писмо! Няма. Ето
ходиш и на изкърти всичките. Няма нищо. Това. А после като се изгубяха. Сега ще взема. Тук ти. Аз съм точно. Човек, аз съм на косъм да умра. Че донеса ли пържоли? Аз съм на път да умира, път ти ми викаш пържоли. Аз съм до лава. Как да кажеш? Аз съм... Не идва изобщо. Тъп скелет, май са. А да чай да взех кокала. Взех кокала да направи ли костим прах? Не. Реши хора. Да намерим волци. Какво? Да намерим волци, да им издадем един кокал и те ще на база. Знаеш къде да даваш това? За да ти става от първия път. Между очите можеш да такова. Имаш ли факли? Не. Ти къде си? Сега ще го вза. Да, човек, аз тук съм на косъм да умра. Ето много светло вътре. Има и скелети, и крипъри. Сега как ще се качиш? Аз съм си направил изход от мината, знам къде е. Аз мина. Намерих Човек, какво правиш? Че паднеш? Намирам кол. Леко да не паднеш. Ти къде си? Виждам. Аз падна, че ще ме телепортира. What the fuck? Да не си падна. Щех да се запаля, не да падна. Аз се качвам горе. Трябва да намерим айрон. Аз по такъв мап съм намерил направо. Само тук ти дам някакви... Аз се прибирам. Така, тук е пълна навънка с зомбите. Да няма кани някакъв крипър. На където да се обърнем виждам Ендерман. Какво? На където да се обърна виждам Ендерман. Ти не си забелязал гол. Виж колко много има. Видях го, ама нямам айрон кирка, бе, човек. Аз ги щупам. То спълно е, човек. Наблизо ще има айрон. Добре, това беше всичко от нас за втората част. След малко сега ще почнем и третата, скоро време. Но не се знае кога ще я качам. Така че довиждане и това ще ме блюда.